гледам колко бана ме зареза, сигурно пак няма много по-бре това време. Аз си бях стартирал компа преди това и пак е някакво. Let's go. Let's go, пускам тайма някой от двойка би битка, много добре започваме. I like it. Здрасте, Батъл Чикен. Как е? Е, с тази ракета мисля, че трябва по-бърз времето, защото всичко това, което го минах, по принцип минах без тази ракета, а това поне 2 минути си губи. Си губи по цяло времето. The hand of Zul will span all the continents of Azeroth once again, and the lesser races will know pain. Now witness the true might of the Beast Wars, the color of the Chuka Horridon, Kalamastair. Kalamastair. Oh yeah, baby. Oh, like a chimney there. I'm excited to the... Oh, fuck. Okay. Така, обаче го преебах, това не трябваше да си пускам инзабилитито. Много яко се начуках. Защото сега тук трябва да чакам за тия. Thank you for that quest. How cool. How cool. How much gold? Ah, 3 gold. Let us prove together might in the Zandalani. We will crush these intruders where they stand. That's not a spin old war. Е, ако да разбереш, аз в момента просто спидрънвам рейдовете. Що съм още в комбат? Чак се за комбат. Ей! Скочих на крило, не. Това беше потъгало. Фак! А не се забия в някаква скала, плиз. Окей. Сега тя ще ме вкатва комбат, не? Окей, види. Е, пак си пробвал, аз се играл Die Route 10 години, така че... Добре време така.
Компами за B, защото така лагна. Лад, какво ми става? Хим бях рестартирал компа и пак не лагва. Фак. Не мога да се ди самата! Това беше отвратително. Аз вече искам да ремейкна. Want to remake it, please. Дори не знам какво да правя. Ами така е, всеки който започва в началото, смисъл като играе за първи път, не знам какво става и не знам какво се прави. Това е ганто, че в тази игра в началото като се направиш герой има гайдове, има малко гайдове, като например за първите квестове, които правиш. Но това не е достатъчно, смисъл самата игра е просто... Трябва много време да отделиш, за да почнеш да я разбираш и да почнеш да знаеш, да почнеш да разбираш какво да правиш като цяло в играта. И има и друго нещо, че не е хубаво тази игра да я почваш сам. В смисъл, ако почнеш сам и сам да се опиташ нещо да научиш, играта ще е малко трудно. Аз лично тази игра я почнах за един мой приятел, обаче нали, той в началото ми обясняваше по какъвто си начин нали, може да я разбера горе-долу. И така. И че нямаше мога изобщо да я цъкам и да я разбирам като цяло. Doomweed. Why not? С 3% е босса. Съм малко ще го убием. Това е мой би най-ебалният бос файт. Много ебални това е. Точно преди да убива босса ще пробвам едно нещо и се надявам да ни се... Мисля да не се бъгне. Не знам дали този босс може се резетва, но мисля, че ако се отдръча много настрани, май се резетне. Сега ще видя. Трябва да го пробвам, че няма как да разбера, ако не го тесна. Остава бе, нинджа. Това има. Се отдалеч от това. Играх TFT и накрая двамата умряхме и не сочи на второ място. Бен. Аз съм имал подобна ситуация, обаче бяхме петима, които бяхме останали на под 10 лайф. И всички бяхме на 8, накрая аз бях петия, който запиши. Много се бях ти отново тогава. Това беше много сад човек. Мошенки. Код се сетя пускам. Имаше някакви муки. By the way. Свет малко. Ето, то не е нужно да плащаш, за да играеш играта. Са има винаги правят срой, където може да играеш. Не ти препоръчвам да си я купуваш играта, ако не знаеш какво правиш. Това отдея също така, бях казал на един друг човек. Защото ако играеш играта, не е хубаво в началото да я купуваш, защото ти няма знаеш какво трябва да правиш. По-хубаво е просто да я разучиш да правят сроите, тогава да я купуваш. Защото тогава да я купиш, ако ти хареса да я купиш. Той беше тъпия йодно обувь.
бях си мобил Blade Master, най-бъв. Пук, чимп, а ти каква дивизия си там? Хвърли, чакай малко. Тя моба е значи по принцип ме кнокфот, обаче това беше много, много голям нок. Тук започва. Скоп спам, let's go. Ара на но. Ей, Кейт, почти си ме стигнал на мен, бро. Брат, сега почнеш най-добре, ако искаш стара експанжа, мога да продължа. Пак не мога прища сега съобщение, но... Но който да е кай грез без най-вероятно е прав. Защо става въпрос за лоу. И аз ние никога не сме спорили нищо, в смисъл, който да е свързан с лоу, не сме го спорили изобщо като цяло. Ох, чим, от този босс приеме ланч, това ще в която няма хайти ми. Имаш още да си изиграваш плейсментите. Аааа! I get it. Окей, сега тоя босса, ако успея да го... Ако успея да скип на тази фаза, дете е супер дълга и да го лончна, ще е супер. Успея, сега един дъж ще успея. Не, не успех. Винаги става това, не знам къде да го направя. Мисля, че е възможно просто да го лончна преди да отиде така, ама...
Смак. Тук поне една минута ще трябва да го чакам. Той изглежда, че на определен процент от кръвта си се телепортира. Я 100% не знам, трябва просто да го нещо. Може, ако се герна повече, може да, да ги пропусна тия 24% да се останали. И най-вероятно ще стане това, не знам какво ще го направя. Хайде да умри. Ще го на 1% е, what the fuck? Окей. Дай. Предпочитам талисман при по, вече няма свестни сърви на талисман. Брат, сега се почваш най-добре, ако искаш стара експаншн, може да пробваш в армия, ако искаш по-нов експаншн, легион в All Freaks and Ace. Съгласен съм с тебе, ама тия сървъри, и двата сървъра ги мразя много. Смисъл, bullshit са, ама се прави се пак. Смисъл, че са като най-добрият да се водят. Come back, bitch! Okay. And I'm with the vicious. Let's go. Let's go. Сетка, просто играта трябва ми зареди по-бързо. Ако ми зареди по-бързо, ще е GG. Какъв статус? Харесва да си някакво лек. Ох, не знам, брате, че сега ми си правил татуировки, не? Да, знам, брате, смисъл, аз точно в тия два сърва най-много съм играл. В Фрикс и в Вармен. И на предния рън бях по същия начин. Станах някой пред трайда и тук да намеря нормал мода. Поне 10 секунди си чуя кой биш. Проши ми, ай. Your choice, man. This one will start off. They are but the waves crashing like on the mountain of her divine will. We are unfazed. We will stand firm. The divine challenges us to face these intruders. And so it falls to us, her chosen voice. The divine chose us, the immortal voice, to have put my own dog watch now. Good. Now
to my own Prothorax is ridiculous. Да не знам, че ми пише, че скоро ама не мога да аз там да разбереш. После ще го купля на тей. Да, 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 аз така и така е идеал. А тя малкото ни трябва, че го оставя. Тя малкото ми трябва за скоро спанта. Ей, слушай, с май няма ми трябва. Йо, мама, хадо. Малките още май ме гонят, но са много назаят, смисъл, не мога да стигнат. Е, тия тук имаха някакви шилдове, май. Не тези, не тези. Нарма, няма тук шилдове. А той изкара някакъв шилд. Колко ли съм назад, е? Колко ли? Тук имаше някакви олзата. Айто ги. Малко се забавих, сега следва Могул. Могул, после терасата и после Сиич. Let's go, let's go, let's go. Ето за това зареждане става, прозвет много ме тригърва. Това зареждане ми еди от времето и сега този лак ще ми изеди от времето, защото... Не оправих се. Да, сега пробвам върне. Пробвай. Кълго. Ама гледай да си Форда. Форда Хорд! Fuck the Alliance! Въпреки че... мисля, че... Преди ми игрове, които бях направил, бяха Радиан. Мисля, че най-преди ми игрове, които бях направил, беше Дварф Паладин. Да, май така беше. Дварф Паладин, май... И не знам дали е Паладин, май дварфовете не могаха да са Паладини. И не мога да се спомня. Във врата Лич Кинга Дварфа можеше ли да е Паладин? Или след врата Лич Кинга могаха да са Паладини? Беше Дварф, после направих Хюман и после не знам какво съм правил вече. Мисъл,
После май бях направил някакъв гном. Бях си направил първия гном. Това ми беше третия герой. Кръстил го. Гноми! И беше. Аз затова смятам пак да съм алианс, да съм гном. Да си резеректна много стара герой гноми. Айс Краун, ако играе, не знам какъв мета положението там, ама аз преди като играех там винаги трябваше да чакам на опашка. Сега право дирушка на те. Не, как ти дропнах тя отзаде? Was close. Оф, мене, къща тя. Вие не мога ги махна. Вие се махна тя рати. Аз то бъв не знам как бачка точно, защото някакъв сайт ми бъфа, обаче ни пише таймер за изчезване на бъфа. Обаче на кана и изчезва. Аз вярвам, паднил Едли Дей. Маза трога го правя. Only to rise again. This is not the last we have seen of Fang. The Zandalari. Would be the allies of the Mowi anyhow. They must seek the legendary weapon within the depths of the vaults. I am sorry I did not tell you earlier. These vaults house a weapon of unimaginable power. Time to play, friends. Bah, bested by the likes of you. What a shame for a Zandalari priest to endure. But it ain't no team. Take your trinkets. You'll be needed. I be good. Оставя си, има някакъв български билд, който да райдва и всяка вечер да се така. Пускай тя за са. Пред боса сме, гайз. Трябва да се надъхаме малко. Това е ruled his vassals with an iron fist. I've heard tales of this one, Subutai the Swift, well known as a masterful archer and genius thief. He stole from the rich and kept. What is this? I've heard nothing of this emperor. Then the demented. According to the text, Mengdi was a maniacal ruler to ever abuse the imperial throne. I need to target something first. I don't have a target. I need a target. I will crush you. I will crush you. Sentence you will be enough. A secret passage has opened beneath the platform.
Demo action remove the target and drag the target from the squash. Аз направя тук макро таргет, като бомб спайлер. I hear a faint humming. It is coming from this direction. Поздрав за стоматите, новите гащи с песента на Пепего. Кой експанса до тегла? Wrath of the Lich King. Те са две версии. О, но после някой трябва да обяснява за реалмичта, не бе. Трябва да обясним, защото няма да знае сигурно какво си нагласа. Това е най-трудната част. Всеки път, като тръгна даже да обяснявам на Грити как се слага реалмичта, те пак могат да разбират и объркват нещо. This room pulses with energy, but feels unlike any we have seen so far. Fascinating. I have never heard tales of anything like this. The Morgul hides a secret well. This seems to be a terminal controlling the device. Let's see here. Counterspell! Не, не трябва да цъкам нещо. А, окей. Sensors on. Е, това е първия маунт, който дропна от райдовите, които фармя. Точно не така, сега вие го знаете, да, съм го покал много често. Ще паят се, ама аз май люби всички. Те паят се... Отчитно си висвам, че там бяха три паяка и ги бях оставил. Май се, все като биш боса изчезват. Ще поставим. It would seem the Morguls salvaged and repurposed ancient Titan technology to advance their empire. May the great grey guide your steps. We must go. We are not done yet. So, I'm going to tell you that I'm going to tell you. The Emperor's rage echoes through the hills. Първи път го правя това, пускам и забиват и баш преди това нещо. На Q е със и Vinyl Spell е. Извинявай, на Q и е, това е някакво все едно в лигата, не си памиш Q и е за Spell, бе, нали? А, S съм ки Vinyl, защото не бакпедал, бе. QA, а сега някои приятели ето бяха така с QA да върнат налява на тясно. Беше много интересно. Една минута и 40, окей. Пак е добре. Сега остана терасата. Тая тераса... Идеята ми е терасата да ми зареди много бързо, като влезна в райда. Мисля, лоудинг скрина ми е, ако е бърз. И не се преебе като последния път да чакам 5 минути да ми зарежда. Ще е много лесно, смисъл
ще има вероятно за first place, в смисъл за 13 минути ръм някъде. О, Бен, аз съм им обяснявал тия работи, повярвай ми, много, много беше странно. За много странно го разбирах, ама какво се прави. Само не трябва да объркам мястото, той беше между някакви скали, ама и сега като тръгна надолу винаги е някъде друга ден. Добре, майка насам беше. Оооо, окей, този път го оцелих перфектно. Сега тук просто, плиз, зареди ми нормално, моля се. Плиз, зареди ми. Yes! Окей, идеално. Значи тук спестихме поне една минута май. Сега ще видим накрая колко спестим, че е. Аре бе, аре бе, имам камбушен, guys, камбушен. Fuck! Storm approaches! My strength drowned in fear, Shark! Okay, see you fuckers. Stopped! Това със умирането с малата беше много забавно, гледам. Вие се чуех защо умираш, но... Okay. I shall not fear death! Сега тук на този бос трябва да съм внимателен, защото има една фаза, която ако пак не го лаунчна, ще трябва тази фаза да я трябва поне 3 секунди. Така че трябва просто да го лаунчна. Дай ми бъде тук имам гол, че айде, гол, гол, гол. Гражда и гол, че айде. Мога да ги взема работите и ще я обчакам много. I have to go now. Айде да е по-бързо е, спидрънвам мършово, качвай се по-бързо. Go. Let's watch this motherfucking beast. Okay. Let's go. Има надежда. Само трябва тук да не се проебавам. Не, защо ми зареждаш бавно? Окей, тръгнах.
Não sei o que time zumbi. Ah, we adventure together again. Yeah. Except this time, I am afraid the circumstances are much more dire. The land was scarred. The titans used the these life-giving waters and plants to create wither and shape all life in Pandaria. From the pools drained away. It is these waters that kept the Vale in bloom. Their runoff into the Valley of the Four Winds created the most fertile farmland in the world. And now, the malignance of the old god has manifested itself within the waters. Such a foul, foul thing. Destroy it before it seeps deep into the soil and corrupts all of Pandaria. Trato de Treblinka, né? Ou sou dois Treblinka, né? Oh my god, fuck. Eu dou esse triblinho com o pacote de workout. Doi bem, só vem esse espírito da tripa. O que eu sou te doer de guilpir, se que pacote é tripa de espírito. Е трипът, че никой не е под трипът. После, ако е на Heroic и на Mythic, става много повече. Сега, ето кой е тоя босс. Мога да се начекам много яко. Тоя босс много му бърка целия рън. Е това нещо, ако не го объркам, ще е окей. Тя трябва да умрат по едно и също време, обаче понякога се бъква и се резетва. И убивам прекалено бързо, но не да знам какво ще става. Май трябва леко да имам време, докато ги убивам. Окей, идеално. Е така трябва да ги убивам, защото това е идеално. Много бърз. Защото ако се разетне босса, после трябва да чакам поне... Това се е колко време, страшно време. Трябва да чакаш поне 30 гледаната. Astounding. Another chamber. That looks to originate from these titans. Must have been hidden away long before recorded history. Ouch, I see. In the chamber ahead, under our peaceful land, slept the heart of an old god. Halt! Oh my, what is this? Hello, I am Law Walker Cho. No further corruption will enter the heart chamber. Further corruption? Oh no, we are here to stop the corruption and save Pandaria. You wish to purge the corruption? Yes, please let us pass. Should you pass this door at this time, you would fail. You, all of you, are corrupted with the insidious plague known as pride. You stand tall. Я больше не обаче нямам стигна, трябваше да взема още. And this will be your downfall. Should you wish to defeat the corruption, you will first need to purify the corruption within yourself. Speak to me again when you are prepared to face your inner demon. Very well. Ой, е
baby. Това е забрал колко бан се стекли, лол. Ох, тя играта не е малка, така че има бая гигабайти, а ти биш. Да и кажам, че най-нова експанжен май е, не знам колко 60 гигабайта си едно има. Май. Обаче то, не с по-старата версия, по-старите експанжени са, няма и 20 гигабайта, само малко е. А, what? Това не успява гонщата. О, фак, ти си бат. Та, ако си помня, че това го убивах много по-бързо. Вестия път ще пусна към бъща на да го лонща. You may enter the chamber. I need to get closer. The corruption is amplifying. The fragments must be purged before it becomes too great. Топ са пръснати и мога да хвърля едно нормално лао, е това ме дразне. So Hellscream's arrogance unleashed the last of the Shaw. I am not surprised. Dodge King SMS from SGBite searches as possessing most of GBite to bonus. He left his weapon behind. Second expander star. This means he's completely unhinged. Оф, не като десетенето бях теглял няколко дена. Това беше малко 70 гигабайта. Това беше единствената игра, която най-ново време бях теглял. Sylvanas and I have both sent ships to support Vol'jin's revolution. I'm warning you, Lorthamar. The Alliance is besieging the city, and we will destroy Hellscream. Your people had best stay out of our way. It is always a pleasure to see you, Lady Proudmore. Champions, come with me. It's time to settle grievances with our war chief. Black Ops 150 гигабайта. Окей, окей, предам се 150 гигабайта. Няма проблем. Какво направиха с тези игри, бе? То хубаво е, правят по-хубава графиката, ама толкова много гигабайти и някои хора не могат да се позволят толкова много свободно пространство. Bladefist Bay is fortified. By the Sunwell, we're getting slaughtered. Heroes, port over to the docks and take out their shore defenses. Put a stop to this bloodshed. Yeah, I will stop this bloodshed, don't worry about it. Само не трябва да влизам в комбат. Fools! These docks are under Dragon Maw control! Your ships will burn and you with them! А, добре, много бързо издаме. Reinforcements to the docks! Loftar Ogar! Това са разместил, не беше преди така, също не бяха на такива позиции преди. И поне аз така слезам. Стром си много по-различно.
Bre, cum e Mortal Kombat? Au! What the fuck? Sunt cât se zrie, cât am făcut. Cât am făcut drumul de... Bine. You think you have won? We are orcs, pure blood, commanded by the greatest war chief who ever lived. Your blood will fill this bay. Yes, that's awesome. So check out Bonnie Akurop. Behold the slowest ship ever. Пучи и трябва да ги чакам да сенат от кораба и да пристигнат до тука пеша. А просто се телепортират точно в пеца нас. Това е хубавото на тази част. I greet you on behalf of Sue. Well done. The first brigade has made landfall. I see the dragon maw have thrown in their lot with Galakras. Трябва да не се преебавам с... Но после трябва да е снайпвам с ние работи отгоре, деца на таларите. Трябва просто да не, да не се преебавам. Heroes, take the towers. Turn the guns onto that proto-drake and blast it from the sky. Some of you will need to stay behind to hold the beachhead. Dragonmaw clan, retake the docks and push them into the sea. In the name of Hellscream and the True Hall. Bring her down quick so I can wrap my fingers around her neck. This time to be shy. Играта, която най-много ретих и мисля, че не знам, Path of Exile беше също някаква игра, която много бална съм е теглил. Dragonmaw, advance! Advance, die. Много е тихо, човек. Тук трябва да се върне някаква музика, не може да е толкова тихо. Опа, този блинк. Ставих някакъв удобно стои. Това прега. Май. Да, това. Това не бъде това, който е. We are halfway there. Turn the siege weapons to attack that tower. Аре, бъгна ми се, това заема. She seems to be assaulting her own towers. Молес, валя, what? Sometimes I impress even myself. Не, това беше много сладче, какъв да гуих страшно. You do realize we are directly below it, right? There's no, no good. That's my prim put no se bez zabavno, kad kada pam putel se tobi čovjek biše napravo opće. I
I will never get all of this dust out of my robes. Oh, you're still here? I had kind of hoped you had perished. You would make a very attractive corpse. I will take that as a compliment. We'll hold the docks for now and marshal the forces. If he's not dead. Heroes, let the beast be slain! Thanks. I have defeated my war machine, but the gate still stands. You will not take Orgrimmar today. Anudora! Ще се посетя ми е стрелян. А че пак много бързо се е стрелян, аз за цял ден ще стреля това. What? Corpron! To the gate! Now! Ate, my sisters! For Kalundor! Have anything to say for yourself, Padonda? Don't think you we're here to save you, Troll. We're here for Kalundor. The force is inside the gate. When we destroyed the enemy. He was building a compound beneath the cavern of Reach Barn. I can have already gone down no longer. Да си представям как хората са минали сигурно 2 часа само тол траш. Да само как бях колко много траш има и ме правим с тази. Our enemies have finally arrived. Demolishers! Fire at will! Не, траша съм малко, само ме окей. Бър. Ужас! Не успях да го тайм на последния път, буквално паднах с елевейтъра, обаче сега тук ще ми изкачи, ще трябва да чакам да се качи. Сега ще трябва да чакам да се седне. Not like this. Grim has failed us. Corcoran, destroy these intruders. Продължавате да идвате, че ми трябва гости. Let's go, mobs! Thank you. What should we do next?
малко штраса до конус. You and your warriors pull this delta. These heroes should forge ahead and flush the war chief out of hand. What about you? People be dying up above. The city is in chaos. I'm gonna finish it. Stop the bloodshed. I'll come back for you. Very well. It's gonna be fine. We're gonna find Thrall. Gonna kill the war chief. Gonna avenge your father. Earth mother protected falls. Dark spell. Как раз и буквально с тем, увы. Первую миссию мог с... Толкли да не стакнул. Okay. Goblin Titan control module starting up. Please stand back. Checking out the data. Hold on a second, will you? No. Now you did it. That was really, really, really not the correct input code. Activating GB11010 Armageddon class defense systems. Hey, does anybody know if we're zoned for this? Go, fuck, I'm still on for the green. Initiating system reset. Module 1 at 50%. Hey, system reset requires 2 modules to complete. Hey, system reset requires 2 modules to complete. Това е най-образното нещо в целия. Да отварям някакви.
să ne apucăm. Facem asta. Security system deactivated. Welcome back, Siegecrafter Black Fumes. Have a great day and don't let the door hit you on the way out. Okay. Let's go. It's busting out of the cage. I'm the shotgun. Get that thing under control. Shock it until it can't move anymore. It's causing a riot in here. Oh my gosh. All right, Shanna, you're up. Tô fazendo most tipo 4 potion que isso se acha metrado. Looks like I'm in the market for a new assistant. Сега път май бях панал зад тия тръби и бях помарял и после трябваше да обикарам малко повече нещо, кога беше станал на мен. Тогава бях загубил много време. Ето късе ми трябва по-лъжа. Ръда по-лъжа. Insisted on going ahead alone. Tell me, how goes the battle no, up above? The out of Nazgul, speak to me. We made it this far. A great danger and a fine warrior. He valued his oath to the war chief. How illogical. Did a warning clerk. We mounted some power far greater than they or their gods. Time. The old one will not suffer. I could have used. We have endured the usurpers. Their children. You have faced the pride. Bow down. Return and then the old one will remake this world. All because of this. Oh my gosh, there's just a spirit. I'm
обаче тримати май бяха за трябва да приказва с Гаруш. Okay, let's go. Аз тук просто трябва да приемам, че ще е нищо. Защото наистина не знам, ще е съставяме на кой курс. Do you remember nothing of honor? Of glory on a battlefield? You who would parley with the humans, who allowed warlocks to practice their dark magics right under our feet. Like turtles. We died, bloody and thrashing. I saw that coming, by the way. Like true orcs should. You are an orc no longer, and speak for none but yourself. You betrayed our people to forge your fragile alliances, and I will take great pleasure in tearing them apart. Chat is died off. Да, да, но просто английски. Чат издай го. Spirits of the wind, the earth, the water, hear my call. Come to my aid. Аре бе, аре бе, аре бе. Аре, че времето мина. My dark shaman have twisted and tortured the elements for miles around. They cannot hear you now. Чат, да, ма той не е написал дейта ми, написал чат died. Is all. Never powerless, Garrosh, and never alone. So, you wish to face off against a real orc war chief? Аре, брате, лошо ми стана, дигнах кръвно, пъпа. Ем и умря. Окей. Сетка трансформация. The tools of a war chief. Алип трансформация. Май се бъгна. Леп се бъгна. The world ruled by the Horde, my Horde. See the visions of fear, despair, and doubt as I have. Your allies think you are weak. The true Horde. Now that will trick off quick. Разминавам се с няколко секунди. Сега колко е времето, беше под 14 минути, а това тук е 14-14. Пак си по-обри времето да яма. Fuck, man. Не сте много клас. Искам само да бия таймера колко ми е оставало.